Ако и вашия дентален случай ето такъв, както на снимките, вие имате диастеми или трема. Диастемата представлява разстояние между предните два фронтални резци, а тремата представлява разстояние между останалите зъби. Естествено, когато имаме трема или диастема, имаме и решение за вашия конкретен случай. Ако разстоянието на зъбите е по-голямо, решението е ортодонско лечение, но при ортодонското лечение минусът е, че човек трябва да се въоръжи с търпение, време и пари. Плюсът при ортодонското лечение, разбира се, е това, че не се пили никаква зъбна тъкан от вашите зъби. А когато имаме по-малко разстояние между зъбите, имаме още 3 варианта на лечение. Това са бондингът, фасетите или коронките. Ако нямате нищо против да изпилите своите зъби, тези 3 варианта са идеалното решение за вас. Всичките тези манипулации извършваме в клиниката ни в Истанбул, така че свържете